Обаче аз знам кой е бащата на Мадлен. На Мадлен знам кой е бащата, той сега е в затвора. Симона не е ли във Варна? Симона беше в затвора, осъдена със сводника във Варна. Варненската мафия ги биела и ги гоняла. Властта ги осъжда на 3 години затвор. Тя има малко дете и на копили пък бяло, хубаво, кротко. Как копили? Как може да те скурви убийци, такова кротко и хубаво дете да го издеш? То още и кротко, защото не е пораснал. Не, той такова се остане. Ма тук другите, панал се забава там се август месец. Нито иска, той нито ми кротко и на... Симона не ли знаеш, че? Той да бяга да вика, играеш кротко там с количките, майка му като. Тя е освободена срещу 25 000 лева, защото има дете. Де вземат те с парите, а защото продава твоите мази. Ало, милионерка, ало, майка и прави цяла нощ трака. Голи се показват на арабите, гъжите. Те нямат всички, нямат те грозоти. И сега тръгна да се разкърцява с Симона с Рафаела, Змийска отрова пият, разредена змия. Как ще е змия? И те имат змии. Тя тук една в той имат подземна така вкопана. Змиярник. Маза имат. Бах, хората. Другия път, като виждаш го... Аз съм наземал 24, те са на 26. От двора, от етажа, всичко са ми се чува. Аз, което видях в другите от хората. Тя била любовница, по-вдимчета с проститутка. Коя от всички? Симона дъщеря е проститутка. Мадлен проститутка. Аз знам кой е бащата на Мадлен. Аз казах на Антон. Те не са твои. Направи си ДНК тест. Петата на Мадлен моята. На Симона не знам. Петата на Мадлен. Знаеш какви са шантави? Симона беше като преди да е на Варна, като ученичка като 5 годишна беше, тук се кремене се въртеше, бие момчета. Тя от малка без гаща. С едно малко лице, казвам ти, малко е така с една остичка толкова. Сега е такова с голяма глава, тук ни бужи, бели, устата и станала една друга. Кой не бела, очите и какви стана и пък усека тръската на патките на кокошка. Как може ти нещо? Идем пак на дути, идем пак на дути. Кажи ми. От дупи правим. Какви са те гълтат нещо? Какво гълтат, не знам. Хиорон. Магиосници. Хиорон. Не знам. Дявола им надува. Извратени. Ама те са на дявола, бе. Дявола им... Те са извратени курви. Правят всичко. Проститутката какво прави? Всичко прави. Какво да прави? Тя си продава газа. Вечерта доди един рус възрастен, викам тази кола, къде ще отива? Спря при нашата къща. И ще чакам, Господи, викам, чакам. Звъни, светва кръчката и ме гледам, и аз го гледам. Хипнотизирам, го се зяпам. В едно време, тук Симона. И се качи в колата. Отиде с този да му скуми парите и да се иде с него. Да еба майка и да еба. Да. Майка и става. Кротко дете хубаво да роди русто, на колко прилича бял, да го изкурска. На някой циганин. Околичката кротко. Там си играй тихо. Те само циганица са русли. Ние знам ли знаеш до себе там всички тела. Те прави, да ги пащат. Видя ли? Няма у него такова. Кротко сиди да го изкурскаш. Дано и кротко, ако ти взема да го бият. Да. Порасли. Бащата сигурно е кротко. Бащата е затвора. Тя не знае кой е опудил газа, от кого е дете. То аз съм слагал там, ама... Да не е твоето е, що ме русо. На Симона е? На Симона се одил. И каква е Симона? Има ли вода на газа? Майка имала вода на газа. Как те вода да има? Тя да не е кладенец. Не знам, баволи, ба чешва. Майка имала те. Прави тако с златен дъжд. Не знам, като... Добре, не ми се приказа такива работи. Правите ги пък не ви се приказва. Бог казва, правите ги пък не искат да говорите. На него мога да му обясня. И на него да ме го обясни. Аз знам всичко. Аз порнофилми гледах заради тях в хотела на Ангел Кончето, 4-та стая. Ангеле, какви мръсти гледах там, къде да викам от 4-та. Какво прави? Играеш ли с катеричката? С катеричката играеш ли? Кой да играе? Ти, бе? Какво си играе, бе? Ти чуваш какво говориш? Ти чуваш какво говориш? Аз говоря порно заради Симона и Маргарита, гледах тези филм да ги видя какви мръсти правят. Ти отиде знаеш, те участваха ли в този филм? Те не са в филма, те са като те са филма. Те ме возаха те наред. Ти викаш да се обогатиш? Да видя с очите с какво правят. И видяхме с мискиниците. А пък лапицата, деца ебали Маргарита, лапица ебат. Казах, аз им се карам, защо се занимавате с Маргарита, с проститутка? А те викат, Виолета, има вода на газа стике. Каква вода бе? Аз съм видял на баня, съм ходила в градски. Златен дъжд, така. Никаква вода от газа на жените не е текло. Каква е тази вода? Аз съм учила анатомия, биология от личничка. И то казваме, той има вода, тъй. И свети на баба Андриана синей.
Стоях на пейката срещу църквата на Христо Маймуната. Дойде при мен и взе да ми приказва баща ми, като аз стават тези работи. Аз се там стоях молитите си. И дойде и каза, знаеш ли, Виолета, жена ми знае чат пата английски, гледам с нея едни мръсни филми. И взе да ми разправя възрастни има. На възрастната те са отваряла от възбуда в задника й, ваганището. Ама те, попърс. Жената като ражда е главичката на детето тей. Как ще се отвори? Ама тя жената не ражда през гърда. Слушай, те се разширявало от възбуда, възрастна, по-възрастна била, смесени били там, други филми, английски, не български, разбираш ли? Българските те са най-хубави. И тя привежда, изглежда надписи какво има и привеждала на него. А пък каза, имаш една каза, като Маргарита, както правят секс, и тече каза олива една вода, една често си му... Да бе, златен дъжд се казва от златен дъжд. Не знам кой, златен, сребърен, не ми говори. Пикай докато такова. Как ще пикай, бе? Като се имат пикай. И кой пикня ли излиза? Да, бе. Ко да излиза? Златен дъжд се казва, да знаеш. Златен дъжд? Да. Е хубаво, това получих информацията. Мълнина златен дъжд. Тя не е инкасаторка. Инкасаторка, знаеш как влезе? Пише ми водата. Тя скърва и се натиска на мъжете. За пари. Всички разправят. На нашата улица две кървави, заречила са за тях дрънка. Славко твърдиза като влезе. Тя влезе в къща и те са отзади и викат, аз бях на улицата. Те сказа какво хърбата, какво се е лепнала за нас. Сега се разкрасява. Николай Георгиев и той новия любовник. Путка се и каза, Виолета е таква с тяста. Ама викам наркоманите каза едното много и голяма путката Виолета. Викам те топки и вкарва Антон. На пишките. Знаеш, аз научим много работи. Един дан, че ми разправя. Ма ти си трябва да гледаш порно. Слушай, кома, не го издавай. Да ми се вземе. Знаеш ли какво? Тя пише водата. Той живее с въртовчетка на Иван Убиеца. И казал на Маргаритата, ето е жената, с нея живее. Ако правиш нещо с водата, с колистите, вкарвам то в банята. Ще тъйба и ще бия. Ще тури една топка на пишката си, с тази топка ще тъйба. И бяха думите му. Така, имам един такъв приятел с две топчета. Да, заминавам. Добре, приемам забележката. Забележката е приета. Той с Маргарита всички обичат да вземат да я нарежи Господ, всеки да е глътни, да седи от тя. Много обичат. Обича да е вътре. Няма, вътре окорема с детора, да я държат там, като статуя. Много я обичат. Заради нея ще ме убият. Виждаш ли го и той? Никой няма да уби, ние сме за тебе. Ето кара, главата го такова. Добрял, защото и той я харесва. Тя го научи на магия, той ми ухапа лявата ръка, да и взе силата. Бат Санко бе. Бивш полицай. Ухапата. Да, той видя с кучетата, какво стана. На 23 януари. Глутница кучета от Боряна насъскани в тъмното срещу мене. Поп Димчо е кара, тя е човек на Поп Димчо, дава и пари. Май е то с Поп Димчо. И Бог не дай да ме охапят. Ако беше друга жена, ще да е цялата нахапана и да викат бърза помощ. Едното куче тук зъбите му, ама не съм охапана. Зъбите му там път не са охапани. Ти си Божи човек. Чудят се как да ме убият, разбираш ли? Ти си Божи човек. Да. Аз съм правнучка на свещеници от турско робство. Те били убити от турците, не са се продали. Дядо Коста е роден от едната от дъщерите на тези попови. Той е внук син на повска дъщеря, роден от Повска. Баща ми е внук на повска дъщеря, аз съм правнучка на тази повска дъщеря. Браво ти. И Бог белязал мен, аз съм най-малкото внуче на дядо Коста. Всичките са големи, брат ми, аз съм най-малката. Ти си на Луцифер си жената. Не съм на Луцифер, аз съм на Господ Исус Христос и на Бог Саваот. Три лица и Светия Дух. Там горе на небето, третото небе. Що викат Света го Духа? Света го Духа той. Как е слънцето? Като пусне слънцето Бог, как грее на земята, растат растенията, дава живот. Защо викат, че Света го Духа? Нашите тела, нашите тела. Защо викат Света го Духа? Бог е свят. Ами Света го Духа викат. Бог е свят. Така го славят в рая. Тези херовими и серафими, деца нарисувани на иконите, бели с хубави дрехи, постоянно казвали свят, свят, свят е Господ Саваот, пълни са небето и земята. Така трябва да казвам и ние на земята. Да. И Бог призовава, вие мюсюлманите сте по Стария завет, джамиите, призовава от първи век новата ера раждане на Исус Христос да станете християни. Призовава всички, абсолютно всички, целия свят. Дето има от джунглите и те да се кръщават, всичко да стане християни. Бог иска да спаси целия свят. Не тук, там някои хора. И той толкова не е могъщ.
Не може да нас спаси. Може, не ти казва дяволски работи. Няма повече. Светия Дух осенява нашето тяло. Знаеш ли, от кал наистина сме направили първият човек и Бог му вдъхва този Свети Дух. Енергия. Това е енергия, която се съживява. Аз виждам енергиите виждам. Зато ли викат Света Духа? Да, енергията. Енергията идва и тя дава да расте, да си жив. Възкресение как е направил на Лазар? И бе възкресява. На 5 септември беше последното. Мене Бог ме връща от смърт, да иска да ме уби. Бай, кажи коя тя не ще уби. Значи, дето ще убиш. Виж и начука ти газа на тъс Маргарита. Само кажи коя не ще я оправим. Значи той знае, пише му водата. Добре. Другата Гена. Нимфоманката с нимфомански газ. Аз нямам свидетел. Златен дъжд запомни, како? Аз бях взела само такова да ям. Како? Запомни златен дъжд. Не харесвам хляба, обаче ми се отвъртиха. И нема наяжда, се отказах от свидетелите. Како? Я кажи сега, златен дъжд, разбрали какво е? Разбра. Така. Значи пикнята ти къде и беше. И какъв това майхур така бе. Той сигурно такъв голям, къде и беше, като натисти и не бе, да, тук ти си по-голямо и буташе в мехура. Ма няма бе, той пикаш не е мехур голям, не от голяма пишка. Мехура е голям пълен. Да, знаеш какво ще тя е нещо деформирана от дявола. Кревата на дявола е турил голям мехур. Да, да мога да фърля вода постоянно. Да гаси пожари. Да, и като натиска ти, и свети той се натиска и пикошния мехур при секса, той е чукатей. Како, аз не съм чак толкова запознат. Яйцеклетките там. И почва да пикай, ясно ми стана. Разбра, да. Да. Чао, да сте живи и здрави. Със здрави како? Обаче ти ще умреш по-рано от него. Пак сега. Стига си говори от това. Айде. Пътувай, вече си много вече ме мадразни. Ама всеки го е различно. Що им пожелаваш да умрам, ме? Аз не пожелавам, казвам ти защо ти по-рано съм. Защо ще умра по-рано? Ти си приятели, що не ви даде заедно да умрете? Не може заедно да умрем. Не може да Ама как направим. да стане? Бог трябва да го направи. А ти ще го дотаеш той там. Защото единият ще умре, другия ще тъгува за другия. И след това ще отиде другия. Виж как ги усещаш тези работи, бе. Телевизора работи. То зависи от рода, гена, наследството. Няма род, мрод. Важното е човека да е човек. Как бебита прибира Бог, бе? И на 3, на 5 години, и на 10. Как да не говорим такива работи? работи? Затова сме различни. Е много ясно. Човек с човека няма еднакво. Да. Хайде, чао. Чао, лека. Идей си да то хапи пак. Кой да го хапи?